Здравейте и добре дошли отново в канала на Green Planet. Днес ще ви покажем много интересни неща, но преди това искаме да ви покажем резултата от предишния ни клип, в който ви показахме как да направите разсад. Виждате, доматите вече са малко над мен. Темата на днешния разговор ще е как и с какво може да подобриме живота в нашата почва. Почвата е жив организъм, съответно е важно, ако искаме да имаме добър добив и добри резултати, да бъдем сигурни, че това, което има в нея, е истинско и ще даде най-добрите резултати. Искаме да ви покажем някои продукти, които допринасят значително за живота на микробактериалната среда в почвата. Това са различни почвени подобрители, различни видове бактерии, гъби и неща, които биха били полезни за всеки един градинар. Това са различни видове микоризи и комбинация от микоризни гъби или ризобактерии, които благоприятстват за живота в вашата почва. В световен мащаб използването на синтетични торове и пестициди е довело до загубата на голяма част от микробактериалната среда в почвата. Затова използването на продукти, които да подпомогнат възобновяването на почвата, е може би едно от най-важните неща, които трябва един градинар да направи. Затова на вашето внимание искаме да покажем различни продукти, които значително подобряват микробактериалната среда в почвата. Това са продукти от различни фирми, които предлагат голямо разнообразие на микоризни гъби, на ризобактерии и различни подобрители, които благоприятстват за микробактериалната среда в почвата. Може да видим как изглежда една гранула, която е микоризна гъба. Имаме различни комбинации от микоризни гъби с водорасли. Имаме и силно концентрирани микоризни гъби, които значително подпомагат кореновата система и целият процес на хранене на растението. Продукти за подобряване на микробактериалната среда са те наречените почвени подобрители. Те са комбинация от микроби и най-различни добавки, като пак водорасли и така нататък. Както и въглехидрати, прости въглехидрати, които използваме за храна на микробактериалната среда, за да имаме правилния обмен между микоризните гъби и растенията. От друга страна, голяма част от препаратите, които са на ензимна основа, благоприятстват за почвата, тъй като преработват старите корени в усвоими вещества за самите растения. Сега искаме да ви покажем на практика как микоризните гъби и почвените подобрители работят. Затова сме избрали разсад от люти чушки, които ще засадим и ще добавим към тях микоризни гъби. Ще оставим една саксия, в която няма да добавяме микоризни гъби, за да може да видим каква е разликата при едното и при другото. Това, което правят микоризните гъби, те правят колония около корените на растението и по този начин спомагат за провеждането на веществата и на микроелементите през кореновата система. Като е доказано, че микоризните гъби могат да увеличат до 7 пъти площта на поемане на влага и елементи от почвата. Затова сега ще засадим набързо тези люти чушки. Оставам един брой, който да е без микориза, а на другите ще добавиме в самата почва. Като хубаво е да знаем, че за да работят микоризните гъби е желателно да имаме контакт с корен. Този вид на Extreme Gardening използваме около 10 грама на коренче.
Може да видите как изсипваме директно в дупката, която сме си направили и засаждаме хубаво и плътно. Другият момент, в който е желателно да използвате подобни продукти, е при пресаждане, защото това дава значително по-бърз резултат и значително намалява момента за привикване на растенията. Имаме вече готов разсад, който се е развил, подрязали сме, за да се сгъсти. Това са пак люти чушки, сорт червена нагма, любима на нас чушка, подарени от наши приятели, и ще ги присадим. Желателно, когато корените се навият по този начин в саксията, или да бъдат леко подрязани, или просто така да се разрошат, за да може да се насочат отново надолу към дъното на саксията. Иначе малко по-бавен ще е процесът просто. Ще използваме отново от същата микориза. Ръсиме по самия корен. И засаждаме. Естествено ще си добавим още почва, за да сме на нивото. И очаквайте резултатите. Ето ни отново, точно един месец след като пресадихме нашите люти чушки. Искахме да ви покажем каква е разликата с и без микоризни гъби. За да го демонстрираме това нещо, държахме нашите разсади на 24-часово осветление за един месец, за да могат да се стабилизират. Това, което показвам, е коренчето, което е с микоризни гъби. И това, което ще покажа, е коренчето без микоризни гъби. Разликата не е голяма, но важното, което е да забележиме, че при микоризните гъби се получават едни доста по-дълги корени и доста по-мъхисти корени, което значи, че сме стимулирали от една страна дължината и здравината на корените, от друга страна площта на тяхната абсорбация. Тук ще забележите, че те са малко по-малко, но са по-късички, с по-малко мъх по тях. Бихме искали да споделяме и повече опит с вас, така че ако желаете, последвайте.